Здравейте добър от нас. Ден, добър ден. Вече официално се завръщаме. Към ядрото на канала. Да. Как започна всичко. След тържеството на Ачко. Да. Което ви показах. Ние там направихме малко грешка и се наложи да го изтрия. И както видяхте, го качих наново днес. Вчера. Да. Да. Ни бяхме качили всичките части на видеото. Да. И така ние скача отсъства. То е... На PlayStation. Залисан на PlayStation, да. И реши да направи отцепка в бой. Да. Така че колко ще кажа днес къде ще бъде? Колко къде ще сме днес? Влогчето. Здравя влогчето. Къде? Жеравна. Жеравна. Да. Отскачаме малко до Жеравна. Ще се поразходим. И мислям да се включваме вече оттам. Мама, ще ходим до Жеравна. Да. Жеравна, не Жеравна. Жеравна. Какво ще кажем на хората? Чао, до после. И до след малко. Да. Чао. И ето вече пристигнахме. Официално вече овчета. Да. Овцици, овцици. Посрещат ни. За добре дошли. Татка кеф. Няма да са улица на колата, но докато пристигнем на цик. Къщата на лозната. Да, ясно къде трябва да се. Надолу. Надолу, надолу, надолу. Ще спрем долу на паркинг, че супер кметството. И тук горе може. Ай, горе. Ей, виждай колко има панер тук. Ай, да, виж. То винаги има тук. Ето това караванка. И ето кученцето. Здравей, миличко. Сега, къде са паркираме? Ей, виж колко места има. Панер. Да. Ай, тук. Айде, ето тук е нашата поста. Айде, ами след малко ще включваме, да. Да после. След малко. И ето вече паркирахме. Здравейте! Здрасти, здрасти! Ето, нататък бакалията покажи. Да. Тръгваме да ги разходим по ръката. Да. Айде. Ето ги колко и баба ни му е пръст. Да. Днеска имаме детегледачка номер 2. Да. Искаш ли снимчета пред дърветата? Айде. Айде нагоре. Айде. Интересно, да? Ние сме излезли горе вече. Ами вече като излезем на другата уличка, ще се включваме отново. Да. До после. Айде, до после. Ето, попаднахме на едно бяло поненце. Виж как си пасе тръбичка, а? Къде сваля? Да. Много готино се хапва.
Ами, продължаваме. Виж, постоянно може да видиш интересни ситуации. Да. Ето, тук има едно магаренце. Те вече и те се виждат много рядко, между другото. Айде, до след малко. И ето вече сме в къщата на Йордан Йовков. Ето, здравей. Да, да. Ето тук химикалката му, писалката, по-точно с която е писал старопланинските легенди. Ето. Ето част от книгата. Ето част от книгите му на Йордан Йовков. Ето ги старопланинските легенди. Оставичката. Ники не пипай, мамо. Ето тук 1936-та. На сцена. Да. Да снимаме? Да, ще се включим след малко от другата стаечка. Това е другата стаечка. Не, няма да минаваш мамо там. Или голубък? Ето масичката. Ето огън е почти готов. Само трябва да дръсне кличката. Да. Да. Ето Никола, който не обича да спазва такива правила. Здравей. Ето отвънка ще кажем там паметника. Да, да. Това е пластичката. Да, мам. Ами, после пак ще се включим отвън. После. И вече сме в двора отвън. Ето красивите розички. Страхотно. Здравей! Здравей, Коки! Добре! Паметника на Йордан Йовков. Ето. Чешмичката. Ето отново красивите розички. Да. И дворчето на къщичката. Да, мамо? Искаш да ти снимам? След малко спрем това. Кажи здравей! Браво! Много хубаво дворче, да, страхотно е.
красиво и кето местенце с прекрасна гледка, ето. Точно към Балкана. Ето. Знамето. Показахме ви и къщата на Рдан Йовков. Ще си направим малко снимчици и продължаваме с разходката. До после, чао! И ето вече вървиме. Продължава разходката. Да. Къде отиваме? И ще кажеш. Къде? Един чукахая. Кой работи там? Жанка и Юри. Да, най-добрите домакини. Казаха, че ще направят кафе на какво би? На пясък. На пясък. Турско, да. Кафе на пясък. Тъкно? Да, ще пробваме. И ще се включваме направо после оттам. До после. И айде, ето, тук вече сме. Здрасте, излизаш ли вече? Да. И тук малко ето. Виж какви красички. Да. Да, еми тъйше. Да сме здрави само. Айде успи. Ви правихте сапче. Ето тук ще се снимаме, да. Ето. Коки, здравей. Здравейте, здравейте! Това са най-добрите домакини. Това са най-добрите домакини. Да. Сядайте, добре дошли. Благодарим. Хай, поема кафе на пясък. А, така. Да, до после. После ще се включим направо да покажем. Здравей, Коки! Ето го яйчето. Здравей, здравей. Ето е историята. Тя може с това, тя да обяснява така зад кадър. От първо лице. Да. Ето който има желание да паузни и да го прочете. Скриншот. Също го имаме и на снимка, де снимали сме го. Ето тук също можете да я видите. Прекрасно хотелче. Да. Много хубаво хотелче. Ето ги домакините ни. Да, заповядайте в нашата къща за гости. Както така има и опция за тържества да се приготвяме, да се посреща за рождени дни, юбилеи. Също така и на нашите ароматни, хубави домашни сладки и турското кафе на пясък, което се предлага, което е известно в нашата община. Супер, страхотно. След малко ще го опитаме. Да. Ще ви покажем и как се прави също. Да, да. Ето тук. И после ще се включваме направо с кафенцето. До после. Къде нататък? На всичките такова там. Аз снимах тук, ви мише. Ето. Добре. Чакай си пак да го миним, де. Ето и тук, който има желание. За компания. Ето, тук е просто страхотно. Почиваш си, тишинка, спокойствие. Ето, прекрасно е. И после ще се включим. Чао! И ето, започваме кафенцето. На пясък. Миля, Жани, малко да ни обясни сега как се прави. Приготвянето на турското кафе. Кафето на пясък. Да. Се отпочине по простата причина, че едно време, говорим през, както е къща за гости от 1871 година, по тяхно време тогава са приготвяли кафе на жар. Да. Нямало е ток, нямало е електрически уреди, за да се приготвя по някакъв начин. Тогава се е приготвяло на жар. Да. Сега обаче нали, е по-добрия вариант да бъде нали, на вътрешни условия на ток.
Това е прибор, който се приготвя. Джезвето е, нали, се нагрява от самия пясък. А пък кафето си е Мехмет Ефенди, естествено. Да. Най-хубавото. Да, слага се вода, слага се кафе и захар. И се върти в пясъка, за да се приготви, нали, и се сварява. По принцип, до 2-3 пъти трябва да кипне самото кафенце, за да може да стане с повече крема. Да. И както и до сега, свържа малко с историята на къщата, Димчо Кихая е бил средно богат чорбаджия. Занимавал се е с овцевъдство в Добруджа. По принцип, тук са живяли тяхните семейства на всички чорбаджии, понеже там природата позволява да си гледат животните. И по този начин той така се е решил, че неговата родна къща е до къща на Йордан Йовко. Да. А тук след време той решава да се построи кафене, където точно така се е правил. Нали? И тогава първият етаж ще е било кафене, а на вторият етаж ще е било гостилница. Да. Но сега вече гостилницата е на първият етаж, където е каната. Да. На вторият етаж имаме хотелчи, където може, който желая, да отседне. Да отседне. Прима. Страхотно. Така че, когато направил Димчо Кихая кафенето, ето го кафето. Да, почва вече да кипва. Първият път се успокоява малко каймака и след това пак посагаме, за да се дима втори път. И построил нали, тази къща и решава така да може да събере всички мъже всяка неделя. Да. След черкуване ги каме да ги почерка по едно кафе. Е тогава е било особено ръшен и любия, но да. Пак е било на жар, нали? Не е било еспресо, защото са нямали. То така, ето и кафенцето е готово. Сега ще ви го приготвим и ще ви го сервираме. Благодарим! Ами включваме се вече после на масата. Ето и допълнителните хора. Здравейте! Здравейте. Как сте? Здравейте. Така да се чува. Ми до после, чао! Ето, вече са нагласени. Вие къде сте сега? Къде ви е събрано на кафенцето? На масичката, ето. Така се събира кафенцето. С водичка. Да, ето виж тука. Да. Това е като легалце дюшек. Колко се е нагнездил? Да, с водичката, виж точно как едно време, да. Класическо. След малко, какво казах домакина, че ще покаже това? Ще ви покажем и хотелската част горе. Да. И на който му харесва, разбира се, и който идва в Жеравна, да заповяда тук. Просто е уникално. Автентично. Автентично, да. И който иска, може да ви разкаже историята за Димчо Кихая. Можете също така да се прочетете. Кафенцето е страхотно. Чакай да покажем на бъдъка. Покажи го, покажи го, каймач. Чакай, ще му направим една снимчица с малко. След малко ще го снимам. И ще продължим след малко. Да ти е сладко кафето. Благодаря. Айде, до след малко. После. Сладък салам. Ето едно кратко включване за десертчето. Какво каза, че? Да. Това е сладък салам. Сладък салам. Да. А това е баклава. Домашна. Да, уау, чакай, че много доближи хората. Ти искаш хората да ги почерпиш набрало. Добре. Айми да ни е сладко тогава вече. Да. Качваме се после. После. И ето вече тук сме в хотелската част. Сега ще покажем част от стаичките. Ехе. Страхотна спалня. Ето тук банята, ето туалетната, сешоарче има, туалетни принадлежности, страхотно е. Спалничката топ. Ето гардеробчето. Телевизорчето. Да, ми вече, да. Тук колко си оставя водичката, точно така. Виж как се ориентирахме. Така,
изгасихме тук. Ето това готино столче. Искаш ли да ти снимам тук? Айде. Готово. Ето спалня номер 2. Тази вече тук е по-голяма. Тук е за повече хора. Ето тук банята отново. Това е апартамент, който е за 4-ма. Да, с 2 спалнички. Удобен е за семейство, примерно, или 4 големи, които много се настанят. То направо и тук и с децата даже може. Коки, много е голямо леглото, мамо, нали? Да, о, горкия. Коки, насам, мамо. Ето така може да излезеш. И другата двойка ме е свободна в момента, която е за влюбени. Тази е за младите хора. Чакай, така ще направим. Ехе. Иж банята, мамо, зиненка. Идея ли колко е хубава? Супер. Ами това е, показахме ви вече хотелчето. Знаете къде се и намира. И ще се включваме пак. До после, кажи чао. Ето тук за последно да покажем само номера. За резервация. Можете да се обаждате. И за информация, ако искате. Да. Покажи да видят хората, да го има и на снимка. Да, и на снимка ще го качим. А, така. Да се знай. Да, нека да се знай. Айде, до после. Чао. И тук сме вече за сувенирчетата. Това прекрасно място. На нашите, благодаря на нашите домакини отново. Да. Показахме ви всичко. Контакти, ако имате въпроси, ще ги задавате към нас. Ние също. Ако има телефон, сме оставили. Ще помагаме. Нали има телефон, те са обадят да. За резервация, за въпрос. Най-добре към тях. Тук вече ще разгледам малко сувенирни магазинчета надолу. Мамо, колко ми? Да, мамо. Ето там. Ето и сувенирчета има тук, да. Сувенирчета. Магнитчета. Амулетчета. Да, милючък, всичко има. Да, клемчета, пътечки. Ето още един магазин за сувенирчета. Златна. О, оришани какво е? Да. Добър ден, заповядайте. Здравейте. Какво? Рекорекомите на хората. Да. Ето и тук има кремчета с котета, който е любител на домашните си любимци. Да. Времето е райницка. Казаха, че ще вали, обаче специално за нашия влог няма как да вали. Да. За нас никога не вали. Ето я другата къща на Сава Филаритов, където ни казаха. Да, да. При пожелание на за посещение. Ето може да снимаме. Ето тук се намира. Това пара една снимчица. Нека да снимам кай тук документа. Точно ли ако? На точно ли са толкова е? Ето на Сол 4 Барска се радваше. И стара го сега не видим. Вижте, още едно има. Да. Благодарим. Ето тук също на нашите хора има реклама, да, да. Рекламка. Ето, да я цъкнем и ние. И за опътване. И отиваме вече към колата.
Нали така? Да. Да. Здравей, Куки. Това е много хубаво и вече така ще поправим също. Да показваме хора, които имат желание да им показваме бизнесите, да си казват нещата от направо от първо лице хората. Да. Който има желание. Защото до сега го правихме, ние казваме нашето мнение, сега да където имат. Примерно не го посещаваме, само минаваме и иска да го видят хората. Показала съм ви горе стаечките, между другото, вече най-вероятно сте ги видяли. Наистина е направено в старинен вид и много хубаво. Аз не са качих ги видя, значи ги видя във видеото, да. Като направим. Да, уникално яко е. Който обича, за любителите на сладкото. Да, взехме си сладичкото за вкъщи. Да, домашна баклава. И какво беше? Сладък салам. Сладък салам, да. Ето кученцето бяга на свобода. Това е предимството тук. Това е един пътички. Може да се разхождаш спокойно. Тук ще всеки ден взват нови идеи. Да. Така че вече... Ето каква чешенка и спокойствие. Ако виждаме първо месеца на собствеността, да се бизнеси и направо ще ги покажем ти да се представят. Да. Какво предлагам. До услуги, като... Зарез, в кой сектор. Ами, мислим вече долу да си завършим влогчето, да, от колата, финал. Като финал, да. Така че ще се включим направо пред колата. Чао! Хайде до после. И вече да сложим край на това влогче с тази хубав фон от заря, който се вижда. Да. Ето, красота. Откъдето започнахме, тук ще го приключим. Да. Разходката. Ами... Какво да кажем за финал? Ами за финал ще кажем, че се струва да посетите това място. Дори и да сте от другия край на България. Да, запазяло си автичността с времето. Вече знаете къде може да отседнете. Да. Това е най-страхотното място. За финал да благодарим на нашите домакини, които на посрещнаха. Да. Където ще им покажем какво предлагат. Да, семейния бед. Как се работят с децата заедно, четиримата, да. Което е много, много хубаво. Аз много ми харесва това. Двамата възрастни с двете деца. Да. Семейно, четиримата си го работят днес. Мисля, че това е добър финал. Абонирайте се, харесайте, споделете видеото, да стигне до повече хора, да го видят. И хората да посетят това невероятно място. Да. Това е. Чао и до следващия път. Чао.